Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. След като съветниците подкрепиха с мнозинство актуализацията на цените на услуги, извършвани от общинската фирма Обредна дейност в Петрич, същите няма пречка да станат факт. Увеличение съгласно справката има както в тъжните, така и във веселите ритуали. 68% от всички услуги променят стойността си, е пресметнал общинският съветник Велик Гогов, който изрази отрицателно становище по предложената промяна в цените. Не съм специалист-икономист, затова като икономическа обосновка аз не мога да дам категорично мнение. Но от чисто човешка гледна точка мога да кажа, че в година, в която общинските съветници увеличихме данъците, в година, в която заради вирус всички сме в икономическа криза, според мен не е обосновано и не е сгрижа спрямо хората да се увеличат таксите, събирани от обредни дейности, и то с такива размери. На жителите на община Петрич искам да кажа и да ги запозная, че се увеличиха около 68% от всички услуги, които се предлагат от обредни дейности, като 13 от услугите се увеличиха с 50 и повече процента. И то става въпрос за най-масовите услуги. Пример, изкопаването на гроб се увеличи от 94 лева на 150 лева. И още много, много други услуги се укъпиха с 50 до 100, 120% дори. И ако едно погребение е излизало до сега, примерно 500 лева, сега ще излиза поне 800. При разговорите с госпожа Косимитрева, тя обясни, че от много години не са се увеличавали и не са се променили размерите на тези такси. Факт е, че това е така. Факт е обаче също, че и в отчета за обредни дейности, който приехме вчера, самото общинско дружество отчита печалба, което значи, че се справя с размерите на таксите и в момента. Да, може би се налага увеличение на заплатите на част от служителите в това дружество, както обясни госпожа Косимитрева, примерно на гробарите, които са двама човека и в момента са на минимално възнаграждение, но икономическата обосновка сочи, че няма нужда да се повишават цените на почти всички услуги с 50 и повече процента, за да се увеличат две заплати, примерно с 100-200 лева месечно, което считам, че би било достатъчно. Не знам какви са другите реални причини, тъй като друга обосновка в предложението нямаше. Това каза вчера и на колегите в Общински съвет. За съжаление, както се случи и с училището в село Михнево, всички гласуваха така, както бяха направени предложенията на администрацията. Считам, че е жалко, че твърде малко се мисли в действителност и в момента в този Общински съвет и твърде много се гласува така, както е зададен. Гласувани от съветниците бяха и промени в наредбата, регламентираща паркирането и престоя в обхвата на синя зона. Връща се по часовото безплатно паркиране на два от паркингите в града. Тази поправка в наредбата беше приета по предложение на Велик Гогов. Не мога да кажа, че нещо ме смущава към промените, които вчера приехме. Много от тях се промениха в комисиите. Мога да кажа на жителите на община Петрич, че след предложение от групата съветници на ВМРО, отново се върна безплатното паркиране на долния паркинг на болницата за до 2 часа. Това е. Се налага с цел хората, които са принудени да отиват до болницата, да не им се налага да заплащат излишно и синя зона, освен всичко, което им се налага да заплащат и в болницата. Така че малко нескромно, но бих казал, че благодарение на нашите предложения хората могат спокойно да паркират, когато отиват до болницата безплатно. 6 паркоместа ще има за безплатно паркиране в рамките на 2 часа и на паркинга пред детска поликлиника в Петрич беше записано след поредното прекрояване на наредбата за синя зона. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.